Здравейте! Днес искам да ви разкажа за 35-та гестационна седмица от моята бременност, която вече е към края си. След няколко дена всъщност влизам в 36-та гестационна седмица, именно в 9-я месец. И всеки един ден от тук нататък може да очакваме някакви индикации, че бебчето скоро ще се роди. Наистина, доста труден период, може би един от най-трудните във всяка една бременност, защото коремчето вече много е пораснало, ставаме доста по-тромави, доста по-бързо се изморяваме, а и топлото време в момента навън отезнява положението и може би се чувстваме още по-изморени, подпухнали. Аз лично, когато се разхождам навън, усещам подуване, леко подуване на краката, на пръстите, на ръцете, но това е от топлото време, което тази година много така рано дойде. Като цяло лятото много рано дойде в нашата страна. Но това са такива временни неразположения, които ще ги изтърпим, защото наистина си заслужава крайния резултат. Като цяло неразположенията са горе-долу същите, както през предишните, може би, месеци. Обичайните болки в кръста, в гърба. Все по-трудното заспиване поради неудобното така положение, тъй като можеш да спиш само наляво или само надясно. В същото време постоянно си слагаш някакви възглавници между краката, което да облегчи напрежението в кръста. Но в крайна сметка със всичко това се свиква. А и в крайна сметка остава още съвсем малко. На мен лично ми остава по-малко от един месец до раждането на нашето бебче. А тъй като на мен ми се налага да раждам секцио, тъй като и първото ми детенце беше така, то ще се случи малко по-рано от термина, така че наистина не остана. И леко-полеко се подготвяме за щастливото събитие, за което вече сме почти готови. В някои от следващите видеа ще ви покажа подготовката за идването на новия член на нашето семейство. А именно, вече стаята е така преустроена, креватчето е сглобено, шкафа за повиване. Всичко е добре подготвено, подредено. Дрешките са закупени, почти всичко необходимо. Имала съм от първото ми детенце много неща, които ще използвам. Също така много роднини, приятели ми дадоха също почти нови дрешки, неизползвани, които ще ми влезнат в употреба. И като цяло за така първи период от раждането на бебчето, може би до третия месец, наистина имам всичко необходимо. Включително и стерилизатор, помпа за гърди и всякакви такива неща, които са необходими. Шезлонг, количка, която с най-скоро време ще си я взема от магазина, която седи там на склад, докато бебенцето се роди, но скоро време ще я взема и нея вкъщи. И така, в някои от следващите видеа ще ви покажа по-подробно цялата тази еуфория и подготовка около раждането на детенцето. Исках да ви разкажа също и по-подробно за последния преглед, на който бях преди няколко дена. И видеото може да видите в сайта на Дечко.бг също така. Освен традиционния преглед, който всеки месец прави моя доктор, а именно проследяване на параметрите на бебенцето, именно колко е надало, колко е пораснало. Малко преди прегледа бях в една от стаите, където се провежда запис на сърдечни тонове, който е около 20 минути. Той е необходим да се прави, защото на него се проследяват и контракциите. Именно колко чести са те, защото за тези 20 минути, ако са по-начесто, това означава, че може би раждането скоро наближава.
Този запис на тонове се прави всяка седмица през последния девети месец. Тези записи се правят на всяка седмица или горе-долу на всеки 10 дена. Много е важно да се правят, за да се знае все пак кога наближава раждането. Всичко е наред при мен. Контракциите са в нормалния си ритъм, в смисъл не са толкова чести, което значи, че има още време до раждането. И като цяло всичко е наред. Бебенцето е пораснало доста, вече е към 2,5 кг според изчисленията на доктора. И така, очакваме скоро срещата с новия човек. Другото интересно нещо, което исках да ви разкажа при тази наша среща и горещо да препоръчам на всички бъдещи майки, е едно училище за бременни, което посещавам от близо един месец. То се провежда в магазин Лабиринт в Люлин и се провежда всяка сряда от 11 часа. Държа да подчертая, че е безплатно и изключително полезно. Посещаемостта му е голяма. Записването става в сайта на училището, именно то се казва Училище за бременни мама. Много е полезно, много важна информация научаваш. Аз разбрах изключително важни неща, които признавам честно, не съм ги знаела при раждането на първото ми дете и определено се признавам, че съм допуснала доста грешки при отглеждането му, но смятам този път да се поправя и всичко вече да е доста по-спокойно, доста по-нормално. Днес бях на една изключително интересна тема, а именно кърменето на бебетата. Много е важно наистина и за майката, и за бебето процеса на кърмене. Разбрах много важни, много интересни неща, грешки, които съм допускала, а именно, именно точно от незнание съм допускала да получавам ръгади на гърдите, точно при един от първите опити за кърмене, което така доста ме отчая в интерес на истината в началото, че няма да се справя с кърменето, но наистина грешката е била моя и не е имало кой да ми обясни и да ми покаже точно как става. Днес показаха нагледно как трябва да се осъществи кърменето, колко е важно за майката, колко е важно за детенцето, за неговото нормално развитие през първите месеци, до година, нали, колкото се може повече да се кърми най-добре. И така, всяка седмица, всяка сряда темата е различна. Много интересно, пак да се повторя, всеки път, почти всеки път, когато посещавам това училище, ни правят подаръци, спонсорите, които организират това училище. Днес именно темата беше за кърменето и подаръците са от Авент. А именно тази много практична чашка или контейнер за съхранение на кърма на Авент, който е много полезен, когато имате по-голямо количество кърма и вместо да го изхвърляте, то се съхранява именно в този контейнер, който се може да се държи в хладилник или да се замразява в фризер и е изключително полезен. Също така имаше достатъчно листовки, брошурки с всякаква полезна информация относно кърменето на бебето. Също така имахме днес подаръци от тази фирма на Тьопфер, която днес ни е предоставила част от мострички на тяхната козметика, термометърче за вода, лигавник за бебенцето и така, освен на полезната информация, която получаваш на това училище за бременни, почти всеки път си заринати от такива страхотни подаръци. Наистина горещо го препоръчвам на всички. Който има възможност и свободно време, нека отиде и посети това училище за бременни. Аз определено вече съм свободна, имам време, тъй като от миналата седмица вече съм в болнични или така наречените 45 дена преди раждането. И като цяло вече моята отпуска започна, моята дълга почивка и продължителна почивка започна и така, подготвяме се за
Бебчо да се ражда. Чакаме го с нетърпение всички, особено баткото. Той много се радва, вече е изключително нетърпелив и постоянно пита кога ще се роди бебенцето. И така, в нежно очакване сме, както се казва. Ще се видим отново другата седмица, когато ще ви покажа и детския кът. До скоро! Това е от мен за сега.